За момента долу-горе така ги виждам нещата, като сега ще обясня за какво става въпрос. То трендлайн за сега ще го игнорираме. Но вчера имахме този Momentum Inducement на този трендлайн тук и свипнахме това ALQ. Оттам чаках Bullish Candle за да вляза, но той Bullish Candle затвори много нагоре и не съм влизал, иначе таргетът беше изпълнен, който беше ето този Smart Money Trap, както се вижда, хая му е взет. И така, без да вляза в трейд ми изпълни таргета. И сега искам продължение. Това, което става днес с отварянето на Лондона, е, че имаме този хай тук, слиза надолу, отива, може да се каже, че тук имаме Fake Break of Structure и слиза и взема лоа, което по принцип този лоу би трябвало да удържи, ако беше взет този лоу наистина с това движение, обаче на други чартове не беше взет. И затова не влязох в трейд, а по-скоро изчаках да ми създаде нов price behavior, който се случва в момента. Имаме този трендлайн, breakout от него, fake break of structure се надяваме да е това, което ще бъде и на 1 час price behavior. Също така сме свипнали това ALQ и долу имаме този wick, което е momentum liquidity и от този gap се надявам да отиде нагоре цената след като имаме inducement на тези lows. Така че за сега това ще ми е fake break of structure, ако вземе този low. И ще гледам за едночасов кендъл на затвори bullish, след като имаме този inducement, тъй като патърна се вижда на 1 час. Трендлайна и break of structure. Това е доста простичко. Ще видим дали изобщо ще слезе надолу цената да направи този inducement или ще се продължи от тук нагоре. Направих една много тънка загуба от $5 плюс малко от такса. Просто исках да не изпусна трейда и не чаках. Нали, аз все още си го чакам по принцип едночасов кендъл да затвори bullish, тъй като този патърн, който имаме тук, както казвам, се вижда на 1 час. Обаче ми даде 15-минутен bullish кендъл и по принцип това, което по-рано казах, че е breakout, всъщност е break and retest. Както се вижда, ретества трендлайна и отива отново да вземе хая. Което се вижда на 15 минути, на 1 час не се вижда. И затова реших, че в принцип, евентуално, може би има и сетъп на 15 минути, тъй като това също е ALQ на 15 минути, а не на 1 час. Може да се поспори, че е на 1 час, но има гап горе, не е ALQ на 1 час. Но правилното беше, в принцип, да чакам едночасов bullish candle, който все още го няма. Но въпреки това реших да вляза с много малък риск, тъй като risk to reward беше голям, 1 към 29. И влязох с много малък риск, $5 загубих само от този трейд. Така че всичко е наред. Сега не ме кефи, че слезе толкова надолу по принцип цената, но ако ми даде bullish candle на 1 час, може би ще вляза. Другия вариант е на 4 часа. Ако свипне този лоу още един път, ще имаме fake break of structure ето тук на този хай. И ако даде bullish candle на 4 часа, тогава бих влязал на long. Но за момента чакам 1 час. Ами имаше bullish candle на 1 час и влязох в трейд. Обаче само с половин риск, защото беше ми ясно какво ще стане. Че ще има стоп-лоси най-вероятно. И така и стана, стоп-лос на мен. Защо си мислех, че ще ме стоп-лосне? Първо, защото след този индюсмент тук на лоба, който прави fake break of structure, цената слезе много по-надолу, отколкото трябваше. В смисъл, най-добре ще да направи индюсмент и от тук директно да тръгне да обръща, а то слезе тук доста надолу.
и по принцип, нали, първоначално това моментум ликвидити беше и тук. И после, понеже цената слезе и до това, тук, аз си преместих там линията, което не е много релевантно. В смисъл, ако тук имахме отново някакъв price behavior, т.е. примерно да имаме fake break of structure тук, да вземе лоа и оттам да даде сетъп, тогава по-можеше да се влезе. Но това вече е прекалено надолу. И този price behavior тук не важи. Но въпреки това влязох в трейда, защото не исках да го изпусна просто. И хубавото е, че само с половин риск влязох. И така. Другата причина да бъде рисков този трейд е, че този price behavior по принцип може би не е релевантен дори, защото то реално това тук, което бях го дръпнал за fake break of structure, по принцип вече имаме движение нагоре, имаме някакъв price behavior с този momentum inducement тук, който имахме. Така че ако цялата ще да продължава нагоре, това тук не би трябвало да прави price behavior и то точно в началото на ревърсала. В смисъл, ако беше направил тук долу някъде, става. Да, малко и аз ново ми е това с price behavior и не ми е супер ясно точно как трябва да бъде. И третата причина да бъде рисков този трейд е на един час по-добре ще се види. Ето то trendline breakout, който правим. И също така това тук е първия break of structure на 4 часа, което е в момента със сигурност fake break of structure, защото взехме и лоу тук. Взехме ето този лоу. Така че това в момента става индюсмента ми на 4 часа. Имаме сетъп. В смисъл, ако сега затворя 4 часов candle bullish, вече ще имам сетъп за лонг, който ще е, нали, истински валиден сетъп. А то е именно fake break of structure, breakout на този trendline, даже ще го напиша, след което имаме inducement на лоа и зоната, от която реагираме, е ALQ sweep. Така че сега вече, ако имаме 4 часов candle bullish, ще вляза в трейд, само зависи къде е цената, нали? Защото ако затворя тук 4 часовия candle, няма да вляза, ще чакам някакъв ретрейс евентуално. 8 часа без 5 минути е, 9 часа има FOMC meeting minutes. По принцип тези meeting minutes много не раздвижат май пазара, но ако се раздвижи прекалено бързо, може евентуално да вляза на едночасов candle, ако затвори bullish. Но по принцип се чакам 4 часов. И това е, ако няма сетъп днеска, или тук продължи да надолу много цената и се вземе примерно този лоу и тук отиде към екстрим, или даже вземе този лоу, естествено няма да влизам в трейд. По-скоро искам сега, както имаме този индюсмент, да не слиза много по-надолу цената и да ми даде bullish candle и така да вляза. Ако не вляза днеска, направо това видео свършва тук и ще видим утре на къде ще е цената и дали ще има някакъв сетъп.